В днешното видео ще разгледаме 5 най-скъпи грешки, които виждам ежедневно в Google Ads акаунти и как да ги избегнем. Аз съм Борислав Йорданов, един от партньорите в FinEssentials и по-настоящем оглавявам Google Ads екипът в FinEssentials. Както и преди съм казвал в предишни видеа, ние сме e-commerce бранд и благодарение на Google Ads ние сме докарали на бранда милиони в продажби, над 25 пазара на 3 континента. Днес ще ви покажа едни от грешките, които най-често забелязвам брандовете и e-commerce оунърите да правят в Google Ads акаунтите си. Днес ще изборим топ 5 грешки. Започваме с една от най-честите грешки. Следене на перформанса на целия акаунт или представянето на акаунта, като не изключваме брандовите кампании или като нямаме ясно разграничена бранд структура в самия акаунт. Какво значи това? Нямаме ясно разграничена структура в акаунта, кои кампании служат като брандови кампании или така наречените Brand Protection кампании и кои кампании служат за вкарване на конверсия Top of the funnel, Middle of the funnel. Винаги смятаме бранд кампаниите за Bottom of the funnel. И много често самият Google няма толкова голям принос за този тип конверсии. Много честия случай виждаме много добър рост на цялостната графика в акаунта, но когато започнем да разглеждаме акаунта в детайли, ние много ясно може да видим, че този добър рост или този добър ROI на акаунта идва предимно от около 20% от конверсиите, а именно брандовите конверсии. В това няма нищо лошо. Бранд кампаниите е добре да се използват в началото, за да фиднат или да захранят акаунт с конверсии. Това са най-евтините конверсии, които може да придобиете в началото в един чисто нов акаунт, но е хубаво, когато започнем, скалираме един акаунт и да търсим нов тип конверсии от Google, да отделим тези брандови сърчове в различни кампании с ясната цел да можем да следим overall перформанса на акаунта лесно, предвидимо и видимо по много лесен начин. Да можем да правим одит на самия акаунт изключително бързо, с няколко кликвания и с един поглед. Втората точка, която е изключително related с първата отново, брандови сърчове в PMAX кампании или иначе казвам, много голяма част от маркетолозите и бизнес оунърите обичат да използват Performance Max кампании. Тези кампании по думи на Google трябва да се представят най-добре, те имат най-голям pool от дейта, която могат да използват с цел постигане на конверсии. Много често се получава така, че тези Performance Max кампании, за да покажат нужния резултат или за да покажат достатъчно бързи резултати, се насочват директно още в самото начало след брандови сърчове или брандови търсения. Това са най-лесният тип конверсии, които те могат да постигнат. Отново казвам, няма нищо лошо в това, стига ние да сме с ясната представа, че този PMAX е насочен към брандови търсения или той е склонен да постига брандови търсения и просто да сложим бранд или името на бранда в заглавието на кампанията с цел да можем да ги отделим през филтрите. Защо е необходимо? За да можем да ексклуднем брандовите сърчове от останалите PMAX-ове с цел да ги насочим към изцяло нова аудитория или те да търсят нов тип конверсии за нас. Много често брандовите сърчове, освен ако не спендвате много пари в YouTube и дисплей, не са породени от Google. Тоест Google няма директен импакт или влияние върху тези брандови сърчове. Вие спендвате един бюджет за конверсии, които не са породени от Google. Те просто идват от YouTube, Facebook, TikTok или други социални мрежи и канали. Google просто ги конвертира. Затова е важно да сме с ясната представа, че тези конверсии не вършат толкова много и не допринася толкова много за цялостното profitability на бранда. Както вече казах, Performance Max е изключително склонен да тръгва след такъв тип брандови сърчове. Много е важно. Доскоро беше невъзможно, към момента на записване на това видео вече е възможно да ексклуднете брандовите сърчове от Performance Max кампаниите си. И е важно да го правите от Performance Max кампании, които не са насочени към брандови сърчове и е хубаво да имате това разграничение в акаунта си, за да може да виждате реалния перформанс на този акаунт. Това е една от най-често срещаните грешки. Лесни за сетъп Performance Max кампании. Изглеждат добре, изглеждат, че докарват добри резултати, но когато реално проверите действителността, много често в Insights and Reports и в Search Terms вие може да видите, че предимно конвертират брандови сърчове и от време на време виждате някакви Top of the Funnel сърчове, които са конвертирали. С ясната представа, че не трябва да го правите. Друга много голяма и фундаментална грешка, която виждам, че много рекламодатели и бизнес оунъри допускат, а именно разчитат само на един source of truth, т.е. само един тип conversion event в техните акаунти. Много от вас ще кажат, не трябва да се разчита предимно на един source of truth. Да, трябва да е един основен, на който вие сте избрали да вярвате. Хубаво е да имате няколко източника, в които може да сравнявате конверсии. В по-софистицираните акаунти можете да използвате
имате различен тип conversion ивенти за различен тип кампании, но това ще го коментираме в изцяло различно видео. Лично ние какво правим? Имаме по 2 или 3 поне conversion ивента в акаунтите си. GA4 conversion event, много често разчитаме на Google Shopping App conversion event, който директно се имплементира с Shopify през приложението на Google за Shopify, и доста често също така използваме Manual Tag Setup за сайтове. Може да го правите през WordPress, може да използвате и приложение за WordPress, но е хубаво да имате повече от един conversion event, като е много важно само един от тези conversion ивенти да бъде primary conversion event, т.е. по дефолт акаунта да използва предимно него, но е хубаво да имате и другите, за да може да сравнявате дейтата или да скалирате с по-софистицирана стратегия. Но е изключително важно да имате един conversion actions на primary event и останалите да бъдат на secondary. Ако имате два на primary, ще допуснете грешката и ще виждате двойно отчитане, което е изключително грешно и не трябва да допускате тази грешка. Но е много важно да имате повече от един source of truth за conversion actions. Една от другите големи и основни грешки, които много рекламодатели допускат, е именно липсата на аудитории в search кампании. Поставянето на аудитории, на преселектнати аудитории, не е необходимо да създавате, има готови създадени аудитории вече от Google. Не е необходимо да създавате тези аудитории, те са готови. И не е необходимо да ги слагате на main objects, а по-скоро на observation. Тоест, какво постигате с това? Вие казвате на Google, не е необходимо да насочваш изключително трафика строго само към тези аудитории, но просто ги обзървай как те се представят в тази кампания. Защо е важно за long-term стратегията ви? Оптимизация на аудитории е необходимо да се прави на 90 дни. Когато вие имате тези данни, как тези аудитории се представят, вие може да увеличавате бидовете на тези аудитории. Тоест, може да увеличите или да намалите бида на дадена аудитория. Ако приемем, че luxury shoppers се представят изключително добре при нас, то ние може да си кажем, окей, искаме да увеличим бида за luxury shoppers с 20% или 15%. Примерно да си кажем, че bulk lovers не се представят добре при нас. Ние може да декриснем или да намалим бидовете към тях с 15 или 20%. Което, ако си представим, че имаме бюджет от 10 лева, това означава, че ако преди сме били склонни да биднем по 1 лев и за двете аудитории, то в момента ние сме склонни да биднем 1,20 лев за luxury shoppers и примерно 80 стотинки или 40 цента за bulk lovers. Това нещо long term ни носи изключително добри резултати, понеже ние няма да сме принудени да се включваме във всеки един бит, а ще се включваме само в бидове, които ни носят най-добър ROI. И една от последните грешки, но доста често допускана грешка, е твърде много кампании в един и същия акаунт. Хората искат да скалират, виждат, че Google перформа добре, опитват се да скалират и си мислят, че ще скалират просто през повече кампании за повече неща и прочие. Много често това не е случай. Много често това сегментира дейтата на самите кампании, сегментира дейтата на акаунта и на акаунта му е по-трудно да се адаптира към тези промени. Всяка една от кампаниите разполага с по-малко дейта, с която може да борави и евентуално да взима адекватни решения. Придържайте акаунта си изчистен, не ви трябват толкова много кампании, трябват ви добре работещи кампании. А добре работещи кампании се създават след като има дейта и тази дейта е преминала през акаунта. Така че е изключително важно да държите акаунт си. Може да имате една-две PMAX кампании, една Search или AI Max кампания, според зависи какво се опитвате да постигнете и може би на по-късен етап да добавите Demand Gen кампания. Това са някои от нещата, които може да направите и това са някои от грешките, които може да избегнете още самото начало. Има още много технически детайли, които може да коментираме, но не бих искал да навлизам в толкова големи подробности в това видео. Абонирайте се за канала ни, защото ще продължаваме да качваме качествено съдържание тук. Може също така да се присъедините към нашото School общество, където коментираме подобни и много по-задълбочени теми за Google Ads, имплементация на стратегии и всякакви неща, свързани с e-commerce и Google Ads. Така че заповядайте там. Аз съм Борислав Йорданов, партньор в Financial Essentials. Благодаря ви, че отделите от ценното си време за да изгледате това видео.